В продължение на 2 дни деца и възрастни от Пловдив ще изработват последните 10 платна от българския народен килим от Коприна. Разбира се, те ще бъдат наставлявани от сръчните ръце на талантливата габровска художничка в най-леката задача да се рисува върху Коприна. Ще направим разработки различни с българска роза, с птица, с различни декоративни орнаменти, които са присъщи за нашите шивици и черги. Ще използваме различни цветови гами, топлата, студената. Ще направим едни малко по-нестандартни решения. Ще работим и с безцветни контури, които придават техниката батик. Такъв тип картина върху Коприна досега не е правена за Гинес, затова и авторката се е спряла на тази идея. Всеки цвят носи своята символика. Червено на здравето, жълто на слънцето, синьото на небето и морето. Всеки град, в който е работен килимът, е поставил своя различен отпечатък. До година започва балканското турне на габровската художничка. И всъщност този килим или тази дълга рисунка ще стане не само българска, а ще стане една балканска картина. Изобщо на всички места, които ще бъда с мои ученици, да покажа, че България е достойна и искам за България да се говори нещо хубаво, защото чрез традицията е модерна, както аз нарекох моя проект, има какво да покажем на балканските народи. Част от килима ще остане изложен в Пловдив до края на годината. Ива Пенчева има амбицията да изложи творбата си и в Европарламента, така че и там да се чуе нещо хубаво за България и за балканските народи.